Здравейте с новините по света и у нас. Кубрат Пулев встъпи на родна територия късно с нощи и той беше посрещнат топло от привържениците си. Кобрата се завърна от Лондон, където претърпя загуба от световния шампион в тежка категория Антони Джошуа в матч за световната титла. Въпреки загубата, Пулев каза, че ако Джошуа му даде реванш, той е готов отново да се бие срещу световния шампион. Все пак световна титла, матч за световна титла. Нормално да има интерес, но такова посрещане очаква, така подкрепа по-скоро. Сега, когато виждаш тези хора и ги чуваш, какви емоции настъпват? Ами, яд, че не победих. Нарочно ми питате, за да ме дразни. Аз няма да се оправдавам, няма да такова. Приемам, нали, минусите за мене, загубата си е моя и това е. Все пак това е един спорт. И към актуалната картина на разпространение на коронавирус в страната. 2095 са новите случаи на COVID-19. Направените тестове за последното денонощие са 5298. Това означава, че 39,5% от изследваните са положителни. Броят на хоспитализираните с коронавирусна инфекция в България е 7045, а на пациентите в интензивни отделения 580. Излекувани са 1858 души, а в печалната статистика са добавени още 150. От днес Нидерландия влиза за втори път в строга карантина. За 5 седмици затварят училищата и всички публични места. Отворени остават единствено магазините за хранителни стоки, аптеките и банките. Разрешава се събиране с до 2 души от друго семейство. Само за 3 дни по Коледа може да има до 3 възрастни посетители. Властите призовават хората да не излизат и по възможност да работят от вкъщи. От петък Чехия също затяга мерките. Ресторантите, хотелите и спортните съоръжения на закрито, които бяха отворени само преди 2 седмици, ще трябва отново да затворят врати заради нов ръст на инфекциите. Електоралната колегия на Съединените щати утвърди избора на Джо Байден за президент. Демократът получи 306 електорални гласа, а действащият президент Доналд Тръмп 232. За победа са необходими 270 гласа. Гласовете на избирателната колегия ще бъдат изпратени във Вашингтон и преброени на съвместно заседание на двете камари на Конгреса на 6 януари. В тази битка за душата на Америка надделя демокрацията. Гласувахме, устоя вярата в нашите институции. Целостта на изборите остана непокътната. Време е да обърнем страницата, както сме правили назад в историята. Да се обединим и да се помирим. Както казах по време на кампанията, ще бъда президент на всички американци. Пълно слънчево затъмнение беше наблюдавано в Чили и Аржентина. Южните части на двете страни бяха потопени в мрак за 2 минути. Въпреки лошото време, десетки туристи и учени излязоха да наблюдават астрономическия спектакъл, при който Луната застава точно между Слънцето и Земята. Това е второто слънчево затъмнение в Южна Америка за 18 месеца. Още проверена информация ще откриете на сайта ни BNTNews.bg, както и в мобилното ни приложение. На финала на емисията остана да разберем какво време ни очаква.